годишно тържество сме уважени от специален гост. Той е завършил нашето училище през 2003 година в 11 Б клас с класен ръководител Светлана Ненкова. Неговия път го отвежда по театралната сцена. Нека аплодираме Христо Пъдев! Да, нищо. Като начало сме подготвили изненада за всички вас, след която ще имате възможност да си поговорите с нашия специален гост. Като за начало Никол и Стефан ще ви представят нерядко разигравана ситуация в български ресторант. Приятно гледане! Може, да. Здравейте. Здравейте. Едно кафе, моля. Няма кафе. Добре, някакво разтворимо кафе нямате ли? Как че няма кафе? Какво имате тогава? Тя капучина. Ами, съболезнования за Петка. Не ме разбра. Вие с капучина. Имаме готови направени вие с капучините. Ясно, разбрах. Не искам капучино, искам тоник. Имате ли тоник? Аз съм казала, че нямаме тоник. Кога? Как че нямаме кафе? Не съм казала, че нямаме тоник. Добре, аз казах, че искам тоник. Добре, един тоник. Ама и джин ли? Не, само тоник. И джин ли? Без джин, само тоник. Не бе, и джин ли? Два ли? Три ли? Един. И той без той няма да се разправя. Искам алкохол. Имате ли алкохол? Имам и бира, това би не е. Ами, добре, каква е бирата? Чечна, какво да е? Наливна ли? Минали тя цялата и наливна бира. Се наливаш в чашата и пиеш. Добре, дайте ми една бира. Добре, една бира. Какво ще идеш? Картофки, пържени. Няма. Добре, какво имате? Тиква с мечи орехи. Тиква с какво? С мечи орехи. Ама как така мечи орехи? Тя мечката е застрашена. Не бе, че не му разбравя. Челин мечи орехи. Не, това е... Ти български не разбираш ли бе? Айде по-бързо, че да къснявам за срещата. Това е най-отвратителният ресторант, в който съм стъпвал през последните 20 години. Въобще не знам защо си уредих среща на вашето мизерно място. Тръгвам се. Хубаво, сметката, че е 12 лева. Какво? 12 лева, че е сметката? Ма как така 12 лева? Аз нито съм ял, нито съм пил. Така ли? Климатик ползва ли? Ползва. Телевизор гледа ли? Гледа. Додах ли, че тук на крака? Додах ти. Тъй, че сметката ти е 12 лева. И на всичкото отгоре, заради тебе закъсня за срещата с мъжа от чинчернията. Чакай, ти имаш среща с мъж от интернет тук. Да, с мъжа се разбрах тук да се срещнем. Чака, с чинчернията. Този мъж случайно да се казва Петро. Да, и в чата ми каза, че се казва Петро. Знаеш ли какво, миличко? Ето ти 20 лева, но бъди сигурна, че мъжа от чата повече няма да стъпи тук. Не те разбрах. Авторът, за който усмивката е била най-важна. Авторът прославил с творчеството си нашия край, Чудомир. Йоан ще представи негов разказ. Очудващо или не, ще ви се стори много познато всичко. Приятно!
Часът наближаваше 6. Чиновниците от стая номер 5 отдавна бяха пристанали да работят. Младшият описан скрил между преписките една картичка, изобразяваща гола жена. Жадно я разглеждаше. Деловодителят отмахнал стъклото на здравоемските часовник. От 1 час почистваше циферблата му с една кибритена клечка и се мъчеше да залови и да разплете увитият около уста на минутника голям косъм. Архиварят пък знал срещу едно малко огледалце. Голямо, колкото кръпката на панталона му, диреше причините за непоносимите болки, които му причиняваше единственият му мъдрец. А машинопистката? Ами тя пък наведена от 1 час се мъчеше да залови изпуснатата бринка на чорапа под коляното. Само кроткият и акуратен старши писар Бай-Миле Епитропов от 1 час не вдигаше глава и все още си вписваше някакви решения. Когато големият часовник в коридора удари отмерено 6 пъти и всички започнаха да се обличат, той стана рязко, погледна се часовника да се увери окончателно, че работният ден е минал, изгледа свирепо наоколо, тупна светкавично с ръка по масата, така че настилницата отхръкна като топка, а факите се скрепулиха от нея и изрева свирепо. Корупция! Корупция е повсеместно възхищението в това ведомство! Това не е управление! Това е хаос! Анархия! Това е вертеп! Колегите му останаха поразени. В първият момент никой не се и помръдна от мястото си. Само деловодителят бързо мушна каквото правеше в джоба си, а машинопистката отскочи от страх. Това не е ред! Продължаваше Бай-Миле. Това не е работа! Оценка на способности? Има ли? Няма. Справедливост? Няма. Няма отношение към персонала. Гаврят се с мене, с тебе, с него, с жизнените интереси на националността се гаврят. Как се назначава персоналът? Защо са толкова писарките? Искам да знам защо са. Искам да знам. И знам. Знам. Взятки има. Мръсочи има, рушавети има, ама няма да мълча вече! Няма да мълча! Грабна шапката си и изпях кафята. Получа човекът и това си! Нарече деловодителят. От горещините трябва да е. От толкова години го помня. Дума против началството не е продумал. Натъпана го е жена му на обяд, па сега се лючи. Рече машинопистката. Ще го видите да навлез. Това няма да го бъде. Не видяхте ли очите му какви бяха мътни? И пяна имаше по устата. Няма да се обади и в полицията. Може да стори някаква пакост из града. Само Байото, разсилният, опрял врат на ръба на вратата, се подсмихваше. И като позабърса с ръка големите си мустаци, продума бавно. Нищо му нема на човека. Не берете гайда. Здрав си е Бай-Миле като юнец. Току вчера навърши години за пълна пенсия. Та оттам му дойде коражът. Че послужим хай Бай-Миле още един ден. Да не съм сбъркал нещо изчисленията. Па че си направим байрам. Та да ми олека. И направи си го човек. Това си. След това Байото подигна панталона си, премести каиша с една дупка по-навътре и продължи като на себе си. Море! И мене ми остава още малко. Че накарам Бай-Миле да изчисли харно сметката. Па и я, алалем да изокам некой ден. Ама колко се може повече? Ама не да се види кога че е. И Никол си подготвят за медицински университети, а с тях не го знам. Аз за пилотко. Въпреки това, участвах в театрални групи,
и са много талантливи и дано това да им остане като хоби и да се сбъднат мечтите, ви пожелаваме. Много благодарим за изненадите. Уважаеми гости, отделили от времето си и оказали ни внимание. Благодарим. Уважението на труда ни заслужава да ви благодарим. Вече 15 години се провежда извънкласна школа по биология, която се реализира и през лятото под формата на лагер школи. През лято 2004 се проведе 15-та пород в Родопското възрожденско село Коваченица. Участие взеха 23 ученици, а специален гост беше доктор Христов. Всяка сутрин в 7 деня започваше с гимнастика и йога упражнения. Следваше усилена работа по биология, съчетана с практическа работа. По ботаника упражненията включваха растения, които ни предлагаше региона. По анатомия измерване на кръвно налягане и други показатели на сърдечната работа. Развиващите и забавни игри бяха част от нашето ежедневие. Сплотяваха екипа, поставяха взаимоотношенията на изпитание и се учихме на стъпки, подкрепа и устояване. Зареждането на енергия за мускулните и нервните клетки ставаше 3 пъти дневно с домашно приготвена храна от нашите домакини, краставички откъснати от градината, картофи от градината, домати, така също. Все едно баба и дядо се грижаха за нас с малко любов. Накрая бяхме изморени, но заредени с много положителни емоции, с нови познания и с нови приятели. Следващия гост, който ще дойде тук, е мой съученик Иван Иванов, който с Преслав от 9-я клас ще представят песента Ивано Иванки. Say
Иван вече, който знаете кой е, и Преслав, който пак знаете кой е. Ще изпълним хубава си моя горо, така че приятно слушане. Но хубаво.
че